няколко съвета. Ако искате да станете приемен дом или сте намерили на пътя, на поляната, в реката, в гората, някакво животинче в нужда бедстващо и искате да го приберете и да му помогнете. На първо място, първият съвет ми е относно това къде да го държите. Значи в някакъв кашон или леген или в някаква примерно кутия, по-голяма. Отдолу задължително сложете пеленки, купени от който и да е зоомагазин, защото пишкат якат, общо взето на едно. И върху пеленките, по възможност, ако имате, сложете нещо, което е по-топличко и по-пухено, по възможност, пак казвам, с козина, с косми. Някакво елече, палтенце, или кожухче от баба ви или прабаба ви, примерно, също би свършило чудесна работа, защото това ще създаде усещането на кученцето или котенцето, или зайченцето, що пък не, че още с майка му. В нашия случай вече казах, че бяха на 14 дни, те бяха абсолютно слепички все още, когато ги взехме, така че абсолютно им се създава това усещане, че са още с майка си. Да не говорим, че ги топли допълнително, това е много важно. Как да запазите тяхната телесна температура? Взимате две малки, в нашия случай две, защото бяхме с две, но във вашия случай може едно, но дори да е едно спасеното от вас животинче, пак може да сложите две бутилчици малки от 500 мл с топла вода. Подчертавам, не гореща, не гореща, не гореща. С топла. Хладка към топла водичка. Ако смятате, че водата е малко по-топла, отколкото би трябвало, може да сложите бутилката в някакъв чорап, да я облечете и я слагате до тялото на животинката, която сте спасили. В нашия случай те даже самички се домогваха и ако първо бутилката им е на малко по-голямо разстояние, те буквално лазейки стигаха до нея и се дъшваха в топлото шишенце. Така. Друго нещо, друг съвет относно храненето. Значи може да стане с принцовка, но трябва да внимавате с каква сила я натискате, за да изтискате от нея, защото може да задавите кученцето или там съответно котенцето. Нека да казваме за напред в това видео кученцето, защото такъв е моят случай. И да не се повтарям постоянно. Може също така с пипетка, да му капете с капкомерче. Или третия вид, който според мен е най-лесният за вас, най-практичния, най-добрия и най-удовлетворяващия и за кученцето е шишенце с биберон. Ние бяхме купили две такива, съответно всяко едно кученце от някаква аптека, мисля, че. Общо взето във всички детски магазини, във всички аптеки продават такива. При нас обаче нашите шишенца бяха с много маничка дупчица и се наложи да ги разширим малко с една игличка. Гледайте обаче да не е прекалено голяма дупката, защото може да се задави животинката. Друго нещо, пак свързано с храненето, никога не слагайте ето така, ако е шишенце или спринцовка или пипетка, каквото ще да е, абсолютно нагоре изправено, защото така директно им влиза в гърлото и абсолютно е огромен шанс да се задави кученцето или да повърне. Не дай си Боже да стане някоя беля, по-сериозна. Горе-долу ето така под наклон, леко по диагонал, може да държите, пак казвам в нашия случай, шишенцето. И така, в смисъл на почивки го хранете кученцето, да не е наведнъж. Първо, защото му се разширява коремчето и стомахчето и може да повърне. Другото, което ако постоянно е така държите биберона, може да се задави, пак казвам. Но по-добре да се повторя в това видео и да ви поясня всяка една ситуация, която всъщност ми хрумва.
отколкото нали, да пропусна нещо и да не ви го кажа. Отново ви казвам, че най-добрият и най-удачният вариант и за вас, и за животинката е такова шишенце с биберон отгоре. Така, никога, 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 в никакъв случай не давайте прясно мляко. Абсолютно на 1000% това го знам и от ветеринари, и от други хора около мен, които са помагали на животни в нужда и в беда. Разстройва стомахчето им. Да, митове и легенди са, че всяко бебенце, кученце или котенце може да пие прясно мляко. Еми да, ама не. Абсолютно и категорично не. Разстройва стомахчето им, може да предизвика повръщане или диария, което за животинка, която е под 1 месец, може да бъде абсолютно и категорично фатално. Така че в никакъв случай не правете тази грешка. Продават се навсякъде във всички зоомагазини адаптирано мляко на прах. Точно и буквално така се води. Приготвя се, като го разтворите в въпросната, да речем, нали, бутилче с биберонче, с водичка, хладка към топла, пак казвам не гореща и в никакъв случай не студена, хладка към топличка и общо взето сходно на човешките бебенца, може да изпробвате върху ръката си, като капнете няколко капки, за да усетите как е на температура. Храни се горе-долу, сега то се индивидуално, нали, разбира се, при всяка животинка, но горе-долу през около 2 часа. В нашия случай те започваха да квичат или да скринчат, когато са гладни или първо когато им е изтинала бутилката с вода. Но трябва да следите общо взето нали, за бутилката и когато е изтинала да я сменяте с, пак казвам, хладка към топла водичка. Какво друго? Чакайте да си помисля. Как ни избрахме имената? Беличкото кученце кръстихме Панда, защото приличаше на истинска панда меченце. Беше една такава дундърлачеста, топурчеста, с едно голямо такова сладко дупе, супер пухкава и мекичка. И затова измислихме това име. Бяха ни казали хората, от които ги взехме, че тя е била първото кученце от общо 6. Как кръстихме черното кученце? Значи, пробваме с всевъзможни имена, ама каквото ви дойде на къл, включително някакви храни, напитки и така нататък. Едната ми най-добра приятелка беше решила, че трябва да се казва Бети. Да, много кучешко име, нали? Нямам думи. Обаче тя на нито едно не реагираше, на нито едно не се обръщаше. Един приятел предложи името Киара. Супер много ми хареса това име. Направих всичко възможно. 1500 опити да я приуча към това име, обаче не е. И тогава, за разлика от сега, бях с много дълги ногти, с дълъг маникюр и постоянно така по паркета им топурках, им цопках, им виках: ей, шушулки, малки сладки, какви сте шушулки, цък. И те на това се обръщаха и идваха, търкаляйки се. Всеки път идваха обаче и буквално, така да се каже, Шуши си избра името. Само на Шуши и на Шушулка се обръщаше. Така че тя си дойде буквално с името и тя сама си го хареса и я кръстихме Шуши. Лека по лека, ден след ден, горе толкова време се гледахме така с тя биберони, може би около месец някъде. Така се хранехме, така пиехме вода, държах си до последния момент, признавам си го, може би не трябва да е баш така, ама аз така действах. До последно си ги държах така с топличките бутилки и вече като прогледнаха бяха толкова сладки, едни такива аха, тук си, там си.
започнаха да се гушат в някакви, метна си някъде някакво космато елече или палтенце, или дори ако щете яка или шал, почнат да се гушат вътре. Се трябваше да се оглеждам, наистина буквално преди да грабна дрехата, нали, и да изхвърчат във въздуха. Сега ще потърся някакви снимки, ако намеря ще кача във видеото. Първо Шуши, най-редовния номер, не знам как го правеше това. Ми влизаше в бутушите, ама баш вътре. И си лягаше вътре и няколко пъти така щях да я позгазя лекичко. И с това свикнахте и се научих всеки път преди да си обул бутушите, първо цак-цак да погледна вътре, дали не се е скрила някоя от двете мишки и тогава да ги обуя и да излизам. Но всъщност имало едно време, наистина. Още от малка, винаги когато пишех даже писма до дядо Коледа, си пожелавах не нещо друго, ами кученце. Постоянно молех нашите, особено майка ми, да ми вземат кученце. Тръшкане, вайкане, не може да си представите просто за какво става въпрос. Обаче не, нашите бяха категорични, че това няма да стане. Дядо Коледа миля, нищо не изпиваше, празното мляко не взяваше, кексчетата. Така и не ми донесе кученце. Аз бях казала на нашите, излинсали се, нали, някой ден, независимо къде и с кого, че първото нещо, което ще направя, ще бъде да си взема куче. И речено, сторено, изнесох се, ме квартира в тук съседен клас на 20-30 нашите. И познайте, първото нещо, което направих е да си взема кученце. Човека, с който тогава живеех, обсъдих го с него. Така, питах го, така и така, нали, мечта ми е от малка, наистина, не е просто желание, не каприз, прищявка, искане и така нататък, наистина си ми беше мечта това нещо. И не очаквах, обаче пък той веднага такъв, добре, окей, нали, айде, взимаме. Супер, по-хубаво от това. И както аз често се шегувам, то не едно, ами две. Две малки, сладки, пухени топчици, кученца.